С посветил нас в 8 сутринта. 1800 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. Това прави 14% от направените 13026 теста. 45 души са починали, излекуваните са 471, 349 души са в интензивни отделения, хоспитализираните са 4037. Рекорден брой вакцинации за последното денонощие. Поставени са 17163 дози. Така, общият брой на вакцинираните у нас е вече 148226 души. От тях 29677 са получили втората доза. Броят на пунктовете за имунизация в страната се увеличава на 352 от 318. В София, Пловдив и Варна има денонощни центрове. В Пловдив тази нощ са се вакцинирали 47 души. За сега там няма случаи на тежка реакция след ваксината. Лека температура до 38 градуса на втория ден след ваксината. Втрисане, грипоподобни симптоми, които наистина в рамките на ден-два очумяват. По-сериозни реакции, слава Богу, на този етап не сме имали или поне не са ни съобщени. Надявам се, наистина да няма. Фармацевтичната компания AstraZeneca очаква да достави по-малко от половината от договорените ваксини за Европейския съюз за второто тримесечие на годината. Това съобщава пред Reuters официален представител на европейските институции, пожелал анонимност. Информацията за евентуалното забавяне идва на фона на намалените доставки през първите три месеца на годината. Очаква се договорените доставки да бъдат наваксани до края на месец септември. Това обаче може да провали плановете на Евросъюза да ваксинира 70% от европейските граждани до юли, отбелязва агенцията. Част от ограниченията в Нидерландия ще бъдат смекчени постепенно. Това обяви премиерът в оставка Марк Рюте. До 15 март обаче се запазва вечерния час. Частично отварят гимназиите. Професиите, които изискват физически контакт, като фризьорите, ще могат да работят. Магазините също отварят при някои условия. Отборните спортове на открито ще бъдат разрешени, но за хора до 27 години. Ниагарският водопад замръзна частично. Леденото време превърна мястото в истинска зимна приказка. В допълнение, дъга украси водопада, за да станат кадрите оттам наистина спиращи дъха. Още актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.